канелени ролца. Изключително трудни за намиране и за правене. Но има едно място в София, където правят само и единствено канелени ролца. В момента отиваме до едно много специално място. Защото аз от дълго време се каня да взема един олицетворителен асортимент към кухнята, който е изключително нужен. Нямам никакви бели. Имам само такива за еднократна употреба, където седат нагоре твърди, mm-hmm. но те са такива от хартия. Те се използват за състезания. Имам две черни и много шарени. Имам черна кафява, а имам една бяла, е тази. Супер! Добряваш ли? Да, после отиваме до най-големия ни враг, както установихме. Пише ми, че до 15 минути ще сме там. Изключително хубава страница имат в Инстаграм. Ма толкова последователи, ма толкова изящни са. Вика, аз ги тествам и да пробваме. Би трябвало ми изписваше, че е някъде там. Привет! Мога да помоля за един класически? Нека го тестваме! Хубаво ли? Изглежда много добре. Наистина изглежда много добре. А що огурчуя? Все едно е правено с крема сирен. Обявявам война, че днес ние ще направим по-добри канелени ролца от тези, които са специализирани и продават само и единствено канелени ролца. За нашата рецепта ще ни трябват брашно, мая, масло, маскарпоне, захар, пудра захар, яйца, прясно мляко, кафява захар и канела, ванилия екстракт. Това е. Първо започваме с нашето брашно, обаче забравих, че трябва да го пресеем. Вау! Аз от колко време не съм готвил нещо, вау. Тоест, колко грама брашно ви казвам? Рецептата ще е долу в описанието, за ваше улеснение. Само да ви кажа, че нищо не пресявам в момента. 300 грама? Кога още сме на 170? Ей! Много съм тъп. Аз забравих да ви кажа, сковинчето. 289 грама брашно. Перфектно. Следващата стъпка е мая. Или радио мая. What? Не знам да ли казах вече, но тази кухня, в която съм в момента, беше по този начин изглеждаше. И ако ви е интересно за тази кухня, въобще целият процес на как свалям, махам, чупя, тряскам, блъскам, може да видите в канала на Йоана закачени целият процес. Това трябва ли не вече? Не. Да разбъркаме маята и има. Стига излиза бе. Да разбъркаме маята и бър... Стига бе! Но сега как с една ръка аз ще щупя яйце? Взимаме яйцето. Я дай да видим умея ли бошка. Просто съм роден с талант, вече нещо. 100 мл... 120... Ау! Той 60 мл и започваме да бъркаме. През дългия... Добре, това ще е малко трудно. През дългия ми опит на готвене, наистина осъзнавам колко е важно да се пресее брашното. В смисъл, наистина осъзнавам колко е важно да... Ей! Забравих захарта да сложа, бе! Не се притесняйте, не е важно... да сте точни с последователността. Важното е да сте точни с желанието да направите нещо, което да става за ядене. Така, взимате тестото и най-важната стъпка за тези от вас, които помнят, е... Не дай да ви стопим! След като сме го набили, го оставяме за... Hey Siri, start a timer for 10 minutes. 10 minutes, starting now. Абе, забравих да ви кажа, че не трябва масло. Маслото ни трябва да е 50 грама. Много хора казват, че трябва да е меко.
Аз казвам, че трябва да е течно. Слагаме го на котлона да се втечни и е време. Господи. Значи плана ми в момента е, докато лепне, да слагам масло. Просто това са моите готварски инстинкти. И ще го въртя това, докато не спре да лепне. Оставихме тестото малко да втаса. По принцип пишеше, че трябва да го оставим за 2 часа. Никой няма време за това. Поне докато втасва, ние можем да направим отгоре глазура. De latte е пана 100% италиани. И той е нокът моята шапка. Ние ще направим най-умното нещо, когато нямаме указания, а именно да използваме всичко от капачката, защото сме българи, и просто да затворим очи и да видим колко ще излезе. Прекрасно. И една шепа връщане. Една чайна лъжичка. Една чайна лъжичка. 30 грама пудра захар. Вадим. Хора, виждате го. Погледнете го. Забравете за канелените ръца. Направете само това. 200 пъти по-добре. Сложете една супена лъжица прав на мляко. Пускаме на горен и долен. Що никой не използва тая обеда? Ти си най-долният от там. На 180 градуса. Това винаги като правите се чувствате като професионалист. Все едно знаете какво правите. Сега трябва да... Бях се записал да си купя точилка. Но бях много заед. Да, как ме боли! Да, сега какво ще правим с точилка? Шейка! Не! Мултивитамин! С тези от вас, които искат, могат да си поръчат протеини, облекло за фитнес, азотни бустери, шейкари, любимите ми късидящи за тренировка и любимата ми тениска. С 5% отстъпка, когато използвате код RAEF5. Jim Beam са на помощ! Мисъл, ако в момента тия нашите конкуренти гледат, значи те в момента трябва да треперят от страх. Защото ние тук с едни опаковчици от мултивитамини правим някакви невероятни постижения за човечеството. А те там с цялата им фабрика и всичко... Не знам. И сега поръсваме нашата захар, която захар е залепнала, защото едно от яйцата се беше чупило. И сега почваме да навиваме. Сега трябва да нарежем, слагаме го в тава, после във фурната и слагаме ръцата да се пекат за 15 минути. Хора, погледнете как станаха. Станаха перфектни. Ма тия са малките. Ето го и за мен най-перфектното. Нека го пробваме. Искам да видите това, което купихме и това, което ние направихме. Вие кажете кое е по-хубаво. Уникални! Се разрива. Вижте вътре тестото колко по-меко е. Второто, което е глазурата, е 100 пъти по-сладка. Не е солена или такава да нагарча като крема сирене. Ето го и без глазурата. Просто перфектно! Вижте самото тесто. Колко е меко. И също така към всички мои конкуренти, нека знаят, че... Искам да знаете, че имате бая фурни храб да ядете. Направете ги!